Моят коледен разказ – подарък за вас. Коледен сън. Вън продължаваше да вали и засипваше пътя, който минаваше по края реката. Тя беше замръзнала и деца се пързаляха по леда, който с нищо не издаваше, че може да се пропука. Свилена очакваше гости за новогодишните празници. Гледаше през прозореца и се наслаждаваше на тази красива зимна картина. Приказка. Самата тя беше една красива приказка от приказките. Но неизвестно защо нещо не се вместваше в този свят. Имаше доста хора, които я разбираха. По-точно там, където очакваше, разбиране го нямаше. Иначе, кой не би я харесал, като казваше Лели? Красива е като актриса, естествено красива. Трябваше да се надява на късмет, защото явно там, където Господ дава красота и ум, дяволът взима повече. Гостите трябваше да дойдат при вечер и всичко обещаваше една весела Коледа. Майка й беше в чужбина и не беше я виждала от миналата зима. Нямаше да може да си дойде. Сестра й си имаше своя живот, много по-различен. Свилена нямаше вина, че е по-красивата, както и Рени нямаше вина, че на Свилена нещата в живота просто не вървяха. Рени отрас се влюби, омъжи се, остана в големия град при съпруга си. Добра свекърва, голямо и хубаво жилище. Вече си има едно момченце. Там цялото им семейство си имаха много успешен бизнес. Нали и майка и благодарение на тях се уреди на работа в чужбина. Чуваха се често и от зарана бе говорила с тях. За кой ли път майка я канеше да дойде там при нея, но Свилена не искаше. Имаше си в България работа, която обичаше. Селото е голямо, природата красива, приятели малко, но ги има. За баща си не искаше да мисли. Помнише как като малка я тормозеше, биеше, заключваше в стаята. Когато не слушаше и получаваше в училище по-ниски оценки от частици. Но вече го няма между живите. Така че само една скрита болка остана в сърцето. Споменът си е спомен. Много боли, когато е лош и е за близък човек. Свилена знаеше, че на мъртвите всичко се прощава. Така както се гледаше през прозореца и разсъждаваше, забеляза, че едно от децата на пазалката посегна да бие друго по-малко и по-слабичко. Свилена помисли, че ще спрат, но не е. Боят стана още по-жесток. И интересно защо едното дете не се отбраняваше. Другото по-едрото дете блъскаше, риташе, извиваше ръце на по-слабичкото. Това не беше детска работа, си каза Свилена и не издържа. Наметна пълтото си и излезе от къщата. Тичаше се сила към реката, пързалката, където боят продължаваше. Когато пристигна там, видя кръв, много кръв по снега и битото в несвяз дете. Навярно имаше изчупена ръка. Децата пищяха и започнаха да я разказват. Но тя нищо и никой не чуваше. Помогнаха да качи детето в личния си автомобил. В поликлиниката беше ад, същински ад. Никой не обръщаше внимание, родителите на детето не идваха. Трябваше другите деца да са ги известили за случилото си. Свилена тичаше като обезумяла по коридорите на поликлиниката, да търсеше свободни лекари. Всички кабинети бяха пълни. Не знаеше, че в града са толкова зле нещата. В село не работиха през тези празнични дни и тя се надяваше в града да помогнат на детето. Затова и не извика бърза за помощ. Знаеше, че няма да дойдат на време. Свилена вече забрави за бъдни вечер. Беше оставила детето в колата и сълзи напираха в очите. Доброто й сърце се пръскаше. Щом за децата не се мисли в тази страна, какво останало за възрастните? Тъжно, много тъжно и страшно. За нейната България. Огорчена, обидена, изплашена, тя излезе от поликлиниката и тръгна към входа на болницата. Там имаше само дежурни лекари и лежащо болни, но някаква сила тласкаше натам. Пред входа беше спрела линейка и от нея излезе млад мъж с бяла престилка, навярно лекар. Внимавай, момиче, ще се убиеш. Свилена се усети чак, когато се намери в ръцете. Явно бяха се сблъскали. Започна да се извинява, а той се смееше. Какво се е случило? Ами такова едно дете е в колата ми. Много е зле. Така ли? И какво му е на това дете? Елате го вижте. Свилена се зачуди за смелостта и нахалството си. Това не беше тя. Не беше в стила й, но заради детето вече не мислеше какви ги върши. Засипа с куп приказки лекаря, който само премигваше и смехът му беше секнал. Отидоха заедно до колата и за нула време детето вече беше в спешно отделение. Свилена се страхуваше за живота на детето. Избягваше да го поглежда. А и лекарят се беше притеснил.
Нещо твърде нехарактерно за лекари, медицински сестри, за медицински персонал. Свилена знаеше, че лекарите не се подаваха на чувства, съжаления, емоции и сантименталности. Това го разбра още тогава, когато баща я почина в болницата. И сега не се надяваше много, но този лекар явно и беше изпратен от дядо Коледа. Зае се с детето и успокои, че е живо, с тежки травми от удари по главата, но ще живее. Чак сега Свилена се сети, че побойника беше с зимни кънки на краката. Ужас се изписа на лицето и притесняваше се, че родителите на детето все още ги нямаше. Не можеше да остави детето самичко тук в отделението. Седна на пейката в коридора и зачака. Беше забравила, че след няколко часа е бъдни вечер. Не чуваше, не виждаше включения телевизор в коридора. Смърчаваше се. Обади се по телефон на приятелите си, с които щеше да празнува Коледа. Не можеше да остави детето. Не можеше. Чудеше се какви са тези родители. Детето все още не беше в съзнание. Единственото, което разбра от децата е, че детето се казваше Данчо. Къде е Данчо? Свилена се извърна настрани и видя до себе си една стара жена, която плачеше, не беше на себе си. Навярно това беше негова близка или баба. Описа да я успокои, като й разказа случая, я заведе при лекаря. Оставаха няколко часа до полунощ, като че ли нищо не се бе променило. Свилена пак гледаше през прозореца и се радваше на снега, който продължаваше да вали. Беше тиха бяла нощ. Снегът навяваше тъга, но и задоволство. Тя беше спасила човешки живот, при това на дете, сираче. Още като малък Данчо е загубил родителите си в тежка катастрофа. Бил е на задната седалка и оцелял по чудо. Отгледала го е баба му. Съдба. От някъде си чуваха викове и песни. Хората празнуваха, Свилена не можеше да пее, но когато и самичка си го позволяваше. Запали свещица и запя любимата си песен. Дядо Господи, прости ме, моля те си от душа, суми радост надари ме, да не мога да греша. Не чувстваше глад. Изя няколко плодчета и си легна. Коледа беше дошла, с нея добрата фея, на която Свилена толкова много разчиташе. Беше силна, много силна. Дори в самотната нощ тя не беше сама. С нея беше усмивката на едно невинно дете. Дете, чийто живот тя бе спасила. В ръката си стискаше зарчето, което Данчо беше подарил за спомен. Хвърли го и шестица. Беше си пожелала Данчо да си възстанови и да дойде на гости. Унесе се в сладък сън. Винаги си е мечтала да си има братче. Точно такова като Данче. Усмихна се и заспа. Една голяма коледна звезда надничаше през прозореца и обливаше със светлина заспалото красиво лице на Свилена. Даряваше и мир и спокойствие, любов, красота. Не само в съня.